Добър ден, казвам се Валерий Иванов Цветков. Завършил съм военно училище, военна академия, УНСС, макроекономика с специализация икономическа социология и с дипломна квалификация социология и допълнителна специалност фирмено управление. Но тези неща не ми доставиха удовлетворение, тръгнах по пътя на окултизма. От 1996 до 2001 година овладях всичките нива на универсалната енергия, метод създаден от професор доктор сър Льонг Миндан. От 2001 до 2004 година успях самостоятелно да овладях кундалини, макар че в един момент вече смятах, че няма да успея. И 2011 година овладях третия метод, създаден от Джон Армитраж, Махатма Шамбал, мултиизмерно лечение. Доколкото знае, това в България никой друг не е успял да постигне и по този начин помагам на хората. Преди около 20 на години с мен се случи нещо доста странно с сина ми, който тогава още не беше така започнал училище. Бяхме във Варна и три видни черни образования, които на други ден разбрах, че са торнада, се приближиха и вечерта просто на една малка пластинка, която намерихме на плажа, успях да запиша това, което просто получих като съобщение, като информация. Не кощунствай, ти си свободен човек, вярвай в своето духовно аз. Той е част от Бога, прави всичко с любов. Бъде силен с небесният огън. Другите указания, които получих, ги разбрах. Но около 15 години ми трябваше да разбера какво означава последното бъде силен с небесният огън. В крайна сметка това е метода, с който сега развалям магия или негативни влияния. Убедително доказателство за това, че го правя по начин, който е неподправен и автентичен, е това, че когато ги развалям, ръцете ми, които са общо взето ледено студени, повишава се температурата в такива аспекти, че всички, на които въздействам, казват, че се получава топлинно загряване, равносилно на примерно някаква електрическа печка или котон, което от гледна точка на медицината, доколкото знам, е немислимо. Просто да се дигнат в рамките на 10 на минути температурата с 10 на градуса. Така че моят метод е немислим от гледна точка и на науката, от гледна точка на всички врачки, баячки и ходжи. Но така или иначе съществува и действа и е ефикасен. За съжаление, хората сме създадени с двойна структура от животинското царство и от божественото. Но огромна част дават приоритет на това, което имаме от първичния свят, от животинското царство. А нашата душа, нашата духовност, която от божествения свят, я пренебрегваме. Това са ни учили и всички велики учители да обръщаме внимание, да развиваме, но за съжаление много малко го правиме в нашия практически земен живот. И това е моето послание към вас. Бъдете духовни, бъдете добри.